Ела, дядо, ела тук, каменче. Каменчо. Ей! Камене! На Каменче му се пада във вторник рождения ден. Браво на Каменчо, даже и се изправя. Ето го, голям мъж вече. Нали дядо ти казва, че не се лапа масата? Не се лапа, дядо, то е стъкло. Стъкло е и много твърдо за зъбките. Нали имаш нови зъбки сега? Танци, дядо, танци, танци. Виж, Тони Димитрова пее и Каменче танцува. Браво на Каменче. Как пълзи, пълзи, пълзи? Ми лапа ли са мукета, бе, дядо? Не са лапа. Баба Жани, правим му клипче, да изпратим на мама, на Леля. Какво правиш, дядо? Ела, тук свети му слънцето. Много хубаво, че му свети. Хе-хе! О, не можеш да го извадиш ли, дядо, столчето? Много обича да вдига килимите така. Ръбчетата на килимите. Каменчо, Камене, ела, дядо, ела, ела. Много си хубав ти пак, бе. Как гледкаш, гледкаш. Вчера гледахме как Стилянчо върви, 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 милички. Да. Не бе, дядо, не са лапа, бе. Не са лапа мукета, бе.
Ела, дядо, да четем книжката за кравата, ела. Ела. Ела при дядо да четем книжката за кравата и момченцето, виж. Дай на дядо книгата, дай на дядо. Дай на дядо. Браво на Каменчо, браво! Ето вземи дядо. Така, тя на Каменчо книжката. Пак ли я даваш? Дай на дядо. Дай на дядо книгата. Ето е книгата. Виж дядо момченцето, дето си играе с кравата тук. Виждаш ли? То си имало крава в къщи. На двора, тя голяма кравата и тя не може да живее в къщи. Момченцето си живеело в къщи, пък кравата на двора. И как викала кравата, дядо? Камене, как вика кравата? Му, вика. А момченцето каза, ами тази крава може само да казва му, а пък аз мога да говоря всичко и мога да казвам и му също. Дай на дядо книгата, дай на дядо книгата. Дай на дядо книгата, Камене. Каменчо. Дай на дядо, дай на дядо. Каменчо. Какъв е кадрушко.